Здравейте! Здравейте, приятели! Току-що записах едно видео за Patreon, за моите абонати, които ме поддържат жив. Защото според Киро Брейка, нали знаете, че съм на помощи. Също съм се занимавал и с фалшиви дипломи. Но само като кажеш според Киро Брейка, ти трябва да ти е ясно, че те нормалните хора не слушат, не знаят кой е Киро Брейка и не слушат този прост човек. Нали, селски тарикат. Селски тарикат, обаче знаете ли какво си мисли той? Бълъци, взехви мангиците, тапанари. И то си е така. Нали, вижте, ние сме си виновни за това, което се случи. Така, нито съм на помощ, нито съм лежал в затвор. Киро може да е лежал като нищо там като сводник. Нито съм правил фалшиви документи. Но тук се вижда един ясен почерк на едни момчета, наистина, които са някакви ниско ниво и криминални такива контингент, които дори не знаят как да се държат. Аз на тяхно място, дори да съм се осрал, щях да излеза от положение, нали? И да се обърна към хората, които се съмняват какво се случва. Затова тук трябваше един професионален пиар. Или човек да няма пиар, но просто да знае какво е това да комуникираш с хората, които те поддържат. Тези дни ще им кажеш: хора, спокойно, вижте, имаме много проблеми и ангажименти. Така, всички пари, които сте дарили, ще бъдат отчетени в един момент. Бъдете сигурни, че ще отидат на правилното място. Нали, те до едно място нещата могат да се обяснат. Оттам нататък вече, когато се е насрал, защото ти, колкото и да доиш тези бълъци от чужбина, трябва от малко да правиш нещо. Смислено. Говорим за смислени неща. Не да обикаляш с едно Ферари с един Макларен България, с едни лепенки на Пеевски и Борисов, да им правиш реклама сред младежите. Нарисувал си ги там, фанелки, пак купувайте. Не, защото до едно място някои неща могат да се обяснат и може така да отбиеш номера, но когато отидеш твърде далече и нагазиш лука твърде навътре, първите 2-3 реда на лука може да ги нагазиш. Влезеш ли дълбоко вътре в полето с лук, вече връщане назад няма. Вчера ви поганях Йордан Малджански, стана хубав разговор. После вечерта имахме терапия, тричане. Терапията за сектантите там. Нали, те са ми хоби, вижте, величие са ми симпатични, те са ми хоби. Обичам да се бавам с тях, защото са нещастници. Защото си. Обичам да се бавам с всички дами от величие, без значение от техния пол. Така, нищо мъжко няма там, нищо мъжко, разберете. Значи там няма чест, няма достоинство, няма морал, няма така, как да ви кажа ти. Ти да отидеш на бедняка, да му вземеш ризата от гърба, на едно детенце да му вземеш сладоледа от ръката. Нали? Да го измамиш, да го излъжиш, да му съсипиш живота, нали? Това е толкова ниско, това измамниците винаги съм ги мразил най-много. Значи на първо място съм мразил измамниците, на второ място сводниците и на трето наркодилърите. Това са те, които най-съм ги мразил. Но на първо място измамник. Боклук. Който живей, за да ти отнеме това, което ти си изкарал с кървава пот и труд на челото, нали? Да ти го отнеме и да те пусне парзалка по парзалката и после да се надсмива и да се гаври. Виждате го то селтак Ивелин. Той ви се гаври с всяка една дума. Той ви се подиграва дори с това, което говори. Той ви се подиграва надменно и ви се усмихва и свика: бати бълъците. Бати бълъците. И в парламента ме вкараха. Тук вече си имам политически чадър. Всички, които съм завъртял до тук, няма кой да ме барни. Имам си имунитет. Имам си охрана, имам си брониран джип, имам си пари, имам си имоти. Имам си всичко и все още имам някакви бълъци, които там да ги доим с Кирчо, нали? Да им правим едни циркови, едни театри, бълъци има, приятели. И винаги ще има, нали? Винаги ще има и такива шмекери, като Ивелин и Кирчо. Но лошото е, че
те вече не са на улично ниво. Ивелин Михайлов вече е в парламент, председател на парламентарно представена партия. Той надмина всички до сега. Той надмина и Борисов и Пеевски във всичко, което прави. Защото ако се върнете назад Пеевски и Борисов, какви са обикновени шмекери също, които, нали, се нагласиха там. На тая партия, на она партия, нали, на мама, на тати. И влязоха в политиката по някакъв начин, завзеха там позиции, с заплахи, с изнудвания и станаха собственици на държавата. Но така директно да ходят да източват портмонетата на обикновените хора, дори Пеевски и Борисов не са го правили. Да сте видяли някога Пеевски и Борисов още на млади години, когато там влизаха в политиката, да излизат да просят от вас пари. Помагайте, тук нямам пари за ток, нямаме пари за бензин, тук фанелки купувайте, инвестирайте тук 4000 евро на квадратен метър и станете тук спонсори, купувайте това, плащайте за фанелки, стикери, участвайте в кооперации. Няма. Значи и Велинката и Кирчо Брейка и там всичките мошеници около тях, те надминаха всичко до сега, дето е било. Няма Иван Костов, няма Сергей Станишев, няма там, надминаха то, те надминаха всичко. И си ги представете само в един момент, с тотална власт, като тая на Пеевски и Борисов. Да не дава Господ. То ще бъде чудо. Вие ще се чудите как да оцелявате в действителност и тук ще се въведе диктатура, соцмодел, Киро Брейка. Представете си Ивелин Михайлов президент на президентска република. Защото ако Ивелин Михайлов върви още напред, той няма шанс, де. Представете си Ивелин Михайлов президент на президентска република и Киро Брейка съветник на президента. Всички българи в чужбина, визи да се връщате в България. С визи да им се отнеме правото да гласуват на тези боклуци. Спряха да ни дават пари. Боклуци долни. Он е дебелия от Лондон, персона нон грата. Он е наркоман Венко и той. Ерол и той там. Значи това са толкова прости хора. Те не само, че в управлението ни трябва да участват, ами такива хора мене лично му отвръщават. Казвам ви сериозно. Нали, вижте му на Ивелин ехидната физиономия. Ехидна физиономия. Подигравателност, насмешка. Доскоро ви ревеше за пари, той ще продължи да ви реве за пари. И в същото време ви се надсмива колко сте прости, какви сте бълъци и колко лесно може да ни хвърли в оркестъра всичките. Нали, като експлоатира нашето родолюбие, патриотизъм, носталгия към България, особено на българите в чужбина. В тези хора няма нищо човешко. И докато в управлението има такива хора, в които няма нищо човешко, казвам ви сериозно, дори чудовищата Борисов и Пеевски имат някаква човещина в тях. Не казвам, че трябва да останат в управлението, не, те са врагове на България. Борбата срещу тях трябва да продължи, но няма как да продължи с подкрепа на техните пинчери. Разбирате ли? За мен Величе е пинчер на Пеевски. Дори са разбрали с Борисов, но това не е първата партия. Вие знаете, че Пеевски, особено не Борисов да речем, до сега е овладявал всички опозиции. Дори Пеевски в момента пък е овладял и БСП, и Има такъв народ. Борисов е овладявал през годините и ВМРО, Атака, Воля, какво беше там? Национално движение за спасение на България, НДСБ, Валери Симеонов и кой ли не? Нали? Овладява винаги опозицията. Но такова нещо тук, като това Величие, ние не сме имали приятели никога. И като този шмекер от нищото, от алчността, да бъде милиардер, да бъде богат, иска да бъде цар.
Бе, как ще бъдеш ти цар на България, бе, Мишок? Ти не можеш да бъдеш цар в собствената си къща и в собственото семейство. Защото един цар в собственото семейство поне може да си плати парите, може да си плати ток. Не да ми пускаш тук едни бабки влюбени в тебе да събират пари за ток. Голяма драма, жената на Евелин, 4 му деца, няма пари да си платят тока, ще им спрат ток. На милионера в имоти. И ние балъците, защото ние сме едни хора с... Имаме човещина в себе си, разбирате ли? Но измамника, който си е позволил да се възползва от нашата човещина и нашите родолюбиви и патриотични чувства и нашите добродетели, то трябва да бъде смачкан. Аз ви казвам, този ще го смачкаме до дупка заедно. Няма само аз, с моя помощ. Всички, които се включат, всички поддръжници, до сегашни на тази партия, хората се усетиха. Не съм само аз, приятели, това понеже аз излизам и говоря. Понеже Венко излиза и говори. Понеже Рови излиза и говори. Понеже Григор Здравков излиза и говори. Има много хора, които си мълчат и не говорят. Те са обидени, те са засегнати. Пуснал съм една анкета, която вече показва, че голяма част от хората са се разочаровали и са дръпнали. Но това не е достатъчно. Вижте, и до сега много партии са ни лъгали. Лъгали са ни постоянно, но така брутална измама и гавра до сега не е имало и тя не трябва да остане ненаказана. Да ходиш ти, да търмъчиш хората за пари от чужбина, обикновени хорица там. Чистачки, миячки или пък дори да не са обикновени хора. Отишли на другия край на света, само ние знаем през какво сме минали, през какъв стрес и пък през какъв ад сме преминали, докато се установим тук и все още не ни е лесно, нали? И все още се борим с живота всеки ден. И да дойдат ни ганьовци, ни селски тарикати и тук да ни пускат по парзалката, не е за парите, приятели. Парите къде ли не сме ги дали. Но тук гаврата е много брутална. Тук имаме една насмешка. Една насмешка. Евелин, вижте му тънката ехидна усмивка. Вижте го оня брейк, за какво ни има нас, за балъци, за буклуци. Визи щял да ми слага. Значи вижте сега, какво може да направим ние. Вижте, те са ми станали цел в живота, аз ви го казвам. До сега ми беше доста скучно, защото разполагам с много свободно време. Който както си го направи. Кирчо, на помощи от Англия, ако искаш ела да видиш как се живее, няма да оцелееш със сигурност. Нали? Иначе много знаеш. Който както си го е направил. И до сега ми беше скучно, но те ми станаха цел в живота. Киро Брейка трябва да бъде подведен под отговорност. В един момент всички уважаващи себе си хора трябва да му се отпишат от канала и особено от Patreon, защото там много ще го заболи. И после ще загаврим и ние с него. Ко стана, Кирчо? Къде са абонати в Patreon, а? Ко стана сега? Буклуците, дете ти плащаха пари, дете ги псуваш, май спряха да те гледат и разбраха къв си тапак. На Евелинката гърч до дупка, бой до дупка, по него и всички около него. Имайте предвид, че около него има и хора потърпевши. Аз към тях проявявам по-голямо разбиране и знам, че са там с цел оцеляване. Не е оправдано, но те са в капан, голяма част от тях. Нали? Но има там и дето он е Пламен, какъв беше? Пламен Кънчев, там и тогедърчета, дето те имат едно друго място, където трябва да ги изпратим в един момент. Нали? С тази секта трябва да се справим всички. Значи до сега съм бил така не толкова, как да ви кажа, обзет от мисълта, че трябва да имаме някакъв реванш, но със всеки изминал ден, когато те не са спряха да се гаврат и да прикаляват и да сипат клевети върху нас, хората, които сме ги подкрепили и сме решили да си тръгнем. Решили сме да си тръгнем и сме си казали защо. Защото на нас ни беше поискана сметка. Мен ме нарекоха предател и продажник. Аз съм човек с чест и достоинство и морал и самочувствие и гордост. И няма как да си остава магарито в кълта и да ни обясна. Приятели, тръгнах си, защото много неща тук не ми харесаха.
видях, че тези хора не са тези, за които се представят. Видях, че тези хора са напротив много опасни и лоши хора. Оттеглям подкрепата си и моля моите действия да бъдат уважени като мое право. Не видях такова нито уважение. Видях там троловите на Евелинката и всички сектанти, които треперят. Те треперят да не се разпадне пирамидата, защото горят като факли. Аз ги разбирам. Измамени сте, излагани сте, нямате мърдане, не може да се откачите. В момента живеете на надежди. Евелин Михайлов в политиката, чрез политиката да продължи да ви плаща, чрез участието си в политиката и осребряването там, да продължи да ви плаща вноските, докато в един момент евентуално ви се изплатят вноските. И какво като ви се изплатят? Какво ще имате на среща? Много ми е интересно, да речем 10-15 години треперене и ви се изплатят, да речем, вноските, макар че той никога няма ви ги изплати до там, че да може да се чувствате свободни. Той винаги ще ви държи там в някаква зависимост, за да може да сте му подчинени, безплатни войни и роби. И в един момент, когато дори, да речем, в най-добрия случай, Пеевски продължи да поддържа Михайлов и компания, за да може да ги използва, в един момент всички заробени бъдат изплатени вноски и вече не дължат нищо на банките. С какво си мислите, че ще разполагате? Нали се сещате, че всичката тази документация и парите кеш, които сте дали, вие сте собственици на нищо. На нищо. Просто спирате да бъдете длъжници. И това ще бъде най-голямото постижение в живота. Да не си вече длъжник на банката, която те е заробил Михайлов, да изтеглиш потребителски кредити, да ги вложиш там. Кеш с едни хвърчащи листи и документи и временни удостоверения в някакви си там негови мечти да бъде цар. Така, тази секта трябва да бъде наистина унищожена и приключена. Защо? Защото за разлика от Пеевски и Борисов, за разлика от всички останали досега управлявали мафии, тук имаме лично таргетиране на личните финанси и на финансовата свобода на гражданите. Хората са мамени, заробвани, съвременна форма на робство. Ти да ходиш, да си предуден там, като кученци, след него да ходиш да му правиш всякакви уж доброволни. Въобще не са доброволни тези неща. Казвате, тук днеска ще косим, там ще косим, тук ще поливаме, ти слушкаш. Слушкаш, защото на края на месеца ти е 2000 лева, за да си погасиш заема, кой ще ги даде. Евелинката трябва да ги изпроси от някъде друго място, да може да ги даде на теб. Ма трябва да останат и за него. Нали, защото той е любител на скъпите играчки. Кирчо от село Павел, който няма един работен ден в живота си, а ми обяснява, че аз съм на помощи. Аз имам тук 20 и колко годишна история с бизнеси, с фирми, с какво ли не. И продължавам да имам. Нали? Естествено с възходи и падения. Знаете, че живота е такъв и бизнесът е такъв, има и световни кризи. Но за измамника няма кризи. Приятели, за измамниците криза няма. Колкото по-зле са финансово хората, толкова по-лесно се подлъгват да изкарат едни лесни пари или каквито и да е пари. Такива измамници се възползват от тези неща. Да спасим България! Да спасим исторически парк! Битката за исторически парк е битката за България. Това е новата шипка. Тук прасетите нападат. Стикери, давайте, купувайте фанелки, лепете стикери. Поддържайте ни, плащате ни, трябват ни ресурси. Така. Киро Брейка е антипода на Робин Худ. Робин Худ е вземал пари от богатите и ги давал на бедните. Киро Брейка е антипод на Робин Худ. Той взема пари от бедните и ги дава на богатия. Богатия мултимилионер в имоти Вили Михайлов, който аз по-голям просек не съм виждал от него. Просек, измамник. Така. И моя лична цел да го видя този човек наред с Пеевски и Борисов, там на прангата, там с прангите. Това е не по-малък враг на България. Виж, кажете, Мемо,
Ма Ивелин Михайлов ли е най-големият проблем на България? Не! Той не е най-големият проблем. Това е човека, който ни излъга, че ще се бори с мафията, ощети ни финансово, ощети ни емоционално, подигра се с нас, изгавриха се с нас, с брейка, с потника и продължават да се мислят за големи тарикати, чета им го в очите, а нас да не вземат за бълъци. Така, само че ще им кажа следното нещо. Моите съмнения бяха от самото начало. Гледах им сира докъде ще стигнат. За съжаление, моите очаквания се оправдаха. За моя голяма радост развихме един канал с хора, които обичат да мислят и да разсъждават, от 16 800 души. Канала вече е 14 800. Само 2000 души са махнали и са отписали, защото останалата част, по-голямата част, хората вече се осъзнаха. Някои от тях много добре започнаха да проглеждат, други още от самото начало са мислили критично. И се получи така, че ние разработихме канали и Facebook страници, групи и YouTube канали, чрез които ще можем да приобщаваме истински българи, родолюбци, патриоти с критично мислене, които вече никой не може да излъжи, да го подведе, и които ще бъдат активни граждани и по време на избори, и по време на протести, и за всичко. Дори да излезеш тук в канала, да излезеш и да си кажеш мнението, това също е активност. Това е моята цел. Когато пусна едно предаване и да се включи Георги от Канада, Петя от Испания, Митко от Германия, Катя от Франция и еди кой си от къде си от Търговище, еди кой си от Полски Тръмбеш, Петър от София, Живка от Бургас. Искам да говорите, искам да мислите, искам с вашите думи да влияете на всички хора, които да почнем да разбираме, че наистина имаме мислещи хора в тази държава. Предната вечер ви пуснах предаване, което се казваше "Лекуваме сектанти всякакви". И аз се отчаях, приятели, отчаях се от нивото на простотията и на идиотизма, която е завладяла българите. Когато ние сме такива идиоти, такива шмекери като Ивелин и Киро Брейка, ще ни търмъчат, ще ни открадат парите, ще ни накарат да си ипотекираме къщите и да си дадем парите на тях, да ни строят града на мечтите, Варненското Сити и новата столица на Ветренската народна република Неофит Рилски. Разбирате ли, продавачите на мечти и на лъжи. Това е. И отчаях се от нивото. Знам, че не всички хора са така. Знам, че нормалните хора, те няма да висят в YouTube канали и да гледат и да слушат, но все пак, когато са поизчистим и ние тук от всякакви дебили, нали, в един момент, че се включат и нормално мислещите хора, които имат какво да кажат. Имат какво да кажат. Искат да изразят мнение. Било то критично или било то похвално мнение. Важното е да има мислещи хора. С позиция. Без значение на вас дали ще ви хареса или на мен дали ще ме хареса. Обичам хора с позиция. С гражданска съвест, активност, с гражданска позиция. Най-важното е, хора, да имаме гражданска позиция. Какво мислите по въпроса? Еди кой си въпрос? Този въпрос. Лева срещу еврото, Русия срещу Украина, Тръмп срещу Путин, Путин срещу Тръмп. С какво може да подобрим? Какво може да се възползваме от тези конфликти? Защото не забравяйте, всеки един конфликт, ние може да се възползваме от всяко едно нещо, което се случва в света. Ако сме интелигентни хора. За наше добро благо. Нали, войната не е хубаво нещо. Не е хубаво нещо. Но ние можеше да се възползваме от тази война, от всички войни, можеше да се възползваме от мира, можеше да направим така, че да живеем по-добре. Нали, не за сметка на ближния, а за сметка на нашия труд и усилие да съградим нещо по-добро. Нали. Чакайте, че почнах да звуча като Ивелин Михайлов.
с неговите паразитни изказвания. Не значи нищо и празни слова. Празен човек с празен поглед, аватар. Кукла на конци. Кукла на конци, обаче той си оправи нещата, вие му мислете. И в България, и в чужбина човека си оправи нещата. В прокуратурата стоят на трупчета всички доказателства срещу него. Те хора, които изгоряха. Някои от тях починаха. Другите първа ще се разделят с живота си по един отвратителен начин, без да намерят справедливост, защото върховенство на закона в България няма, защото Пеевски си има прокуратура, Пеевски си има и пинчери в парламента и от тук нататък нещата са такива каквито са и ги виждате, всеки ден и ги преживявате. Това е до тук с мен. Утре вечер Радостин Василев, партия Меч. Харесваме този човек наистина, как говори, как разсъждава и как защитава позицията си. Няма да ви агитирам да гласувате за Меч, нито за партията на президента, нито за Кузман Илиев, нито за Възраждане. Просто искам да каним хора, от които зависи нашата съдба, които са там като опозиция и би трябвало да защитават нашите интереси. Искам само да видите за какво става просто около мене. Тук съм в един парк, голяма красота. Отзад палми, цветя, нещо страшно. Искам да ги слушате как говорят, какво обещават и след това да им държите сметка. Искам да им държите сметка на тези хора. Когато са във властта, как действат и с гласа си и с активността си да ги карате да работят за вас, за нас, за хората, за гражданите, защото ние всъщност сме ги изпратили там, затова в парламента. Ние не сме ги изпратили да ходят с един Макларен и с едно Ферари и да си обикалят България, да си продават стикерите и фанелките и да ми снимат сметищата. Нали? Ние сме ги изпратили за реална борба. За реална борба, приятели, сме ги изпратили. Поредното разочарование, но аз искрено се надявам повече така партия тип секта, тип култ да не попада в управлението. Тези хора наистина искам да си понесат заслуженото, чисто законно. Не искам някой да отиде да му пръсне главата на Михайлов, защото го е завлякал с пари, защото и така опасност има и затова той се движи с двама охранителя и с брониран автомобил. Той не се притеснява от нищо друго, освен от някой, който е сперкал и е загубил всичко, който се е развел с жена си, защото се е подвел по обещание на оне пиклювци там тогедърщата. Защото всеки човек може да се подведе. Тези хора си имат методи да ви подведат, бе. Как телефонните измамници ви се обаждат и ви обясняват, че са от второ районно и са последите на важен телефонен измамник и с ваше съдействие трябва да го заловите. И ще ви кажат след 10 минути, след 5-10 минути, днеска ще ви се обади един телефонен измамник, ще ви поиска 10 000 лева, ама аз нямам, идете и стиглете, ние го следим, когато му ги предадете, ние ще го арестуваме и по този начин ще изпълните гражданския си дълг, ще подпомогнете полицията за задържане на криминален престъпник. И колко хора се вързаха, колко хора изгоряха. Така че те хора си имат методи, сциентологични методи и не само сциентологични методи. Метода на убеждаване, как да убедиш някого, как да му покажеш доказателства. Ето вие това сме го построили. Вижте какъв парк сме построили, гледайте какви цветя, това сме го построили. С парите на хора като вас. След време този парк тук ще бъде посещаван от десетки хиляди души. И тук ще генерираме голям оборот. Вие ще бъдете, вие сте всъщност, вие ставате наши съдружници. Вие ще имате дял от това нещо. И вие ще получавате дивиденти, пасивен доход. Докато стоите вкъщи и спинкате, парите идват. Както го правят в Америка, както го правят в целия свят. Наистина има такива практики, но при нашите момчета няма нищо общо, не се заблуждаете. И вие в един момент казвате ми, вижте какво са построили, вижте какво са направили. Да, но това е просто параван за измамата. Това е да могат да ви убедят, за да сте следващите в
захранването на пирамидата. Защото една пирамида, тя не се ли захранва от нови членове, тя си фалира. И другото, което всички участници в пирамидата вече набутали са, ама те знаят, че ако не намерят нови хора, си губят 100% тяхните пари. И така мултилевел маркетинга и менеджмента прави така, че всички участници и те, които са набутани и измамени, и те да участват да мамат нови хора, за да може да върви напред нещата, да се сплащат вноските на предните. Затова трябва да се търсят следващи, като ги намериш, ти си вземаш и някакъв процент от внесените пари. Примерно намериш един човек да внесе още 300 000, ти вземеш 8%, там 24 000, ще вземеш, ти си карал 100, 24 си върнал. И всеки участва в пирамидата и схемата и всичко е наред. За съжаление, България си остана държавата с национален спорт. Измамата е национален спорт. Това е национална дисциплина. Това си е част от бита и културата на нашия народ. Затова не се сърдете, като имате такива политици, като Пеевски и Борисов. Те са част от народа, те са същи като нас. Те с нищо не са по-различни. И съм сигурен, че от вас, ако попадне някой там, може да бъде и по-лошо от Пеевски и Борисов. Аз съм сигурен, че Евелин Михайлов, ако го поставя на място на Пеевски и Борисов, тогава ще ви са такова мамата, разбирате ли, в оригинал. Казвам ви го, тогава да видите ком Боб е дели. Тогава ще видите. За наша радост тази партия приключи и ние трябва да направим така, никога повече да не влиза в политиката. Ще ви представим нови партии алтернативи, ще ви представим нови политици, ще се активизираме всички и на избори, и на протести най-вече, за да можем нещата да се променят. Единственото нещо, което ще спаси България, са две медицински състояния. Едното е инфаркт, другото е инсулт. Без значение кое ще порази Пеевски, кое е Борисов. Аз виждам единствения начин да се отървем от тях е от прияждане, да им гръмне на единия сърцето, на другия да му се пръсне някой кръвносен съд в мозъка и да получи инсулт, на другия да гръмне му сърцето, да получи инфаркт и да му умрат. Значи единствено на тези двама човека, вижте, това не е християнско, не е човешко да пожелаеш смъртта на някой. На тези двамата наистина им пожелавам. Всеки един момент самола те да бъдат до там. Един как стои да му прехлопа сърцето, да падне, се запени и да умре като кучи, но бавно да умира, да разбира, че света свършва, да разбира, че умира. Да закъсне линейката му. Той Пеевски затова си ходи с линейка. Нали? Защото в един момент, като му спре двигателя, да могат да го спасат. Или няколко гръби, да може уж да го спасат. И тогава в момента, в кратките минути когато смъртта пристига, тези хора да разберат, че живота е нещо друго, а не е това, което те са живели, и да изпитат съжаление, да се молят на Бога и да кажат: Боже, спаси ме, ще стана друг човек, ще се промена. Обаче, може би ще бъде твърде късно и най-вероятно трябва да бъде твърде късно. Сега, другия по-добрия вариант е тези хора да лежат в затвора. И за тях е по-добре, и за нас е по-добре, и за всички останали е по-добре политици да знаят, че възмездие ще има един ден, но малко вероятно е. Това са хора, които владеят милиарди заграбени средства от Европейския съюз, от българския данъкоплатец, овладяли са институции, подставили са всякакви лица там поставени, главни прокурори, шефове на полиции, на служби. И борбата си отива на безнадежност. Но, както и да е, в никакъв случай не трябва да допускаме пък някакви такива псевдоспасители, разни шмекерчета, като Евелинката и като Кирицата. Нали? Двамата пака, дето се взеха много насериозно. И аз им гледах сира през цялото време. Викам да видим те докъде ще стигнат. Аз се правих на лути аз по едно време. Гледам ги, играя в техния цирк. Гледам им серия и си викам: не може да са толкова алчни и прости. Но ето, че може. И ето, че се случиха нещата, както трябваше да се случат. Но не е трябвало по-рано да се случат. Точно на време се случиха. Подкрепихме ги финансово, подкрепихме ги с гласуване, подкрепихме ги морално, подкрепихме ги всякак. Вкарахме ги в парламента. Те не спряха да посягат и да търмъчат личните ни финанси с някакви фалшиви призиви
и с някакви простоти не се спряха алчните хора. Алчните хора са такива. Смятайте те да се докопат до националния бюджет или да определят бюджета или да разпределят средствата на данъкоплатеца. Там ви е бедна фантастиката какво би се случило. За голяма радост това няма как да случи. Приятели, оставя ви до тук. Гледайте видеото в Patreon, което записах. Благодаря ви за подкрепата в Patreon. Благодаря ви за подкрепата в YouTube. И се надявам тук от есента, не знам как ще съм с времето. Лятото ми най-хубаво е така някакво да правя, само се разхождам по парковете и се занимавам с неща, които ги обичам. И есента почвам, аз не че не ги обичам тези неща, но са много тежки като изпълнения. Концерти, театри, кина, ивенти, много е тежко това. Изкарват се пари, някой път се изкарват, някой не се изкарват. Тежко е, работи се. Вижте, най-лесно е да си измамник. Правиш една кауза, тук призоваваш, ревеш, плачеш, един лъже, другия маже, кирцата реве, он е такова, са моли и си карат джиповете, си купуват колите, апартаментите, а ние бълъците духаме супата. Поздрави, приятен геноцид и надявам се да променим тренда, тенденцията. Всичко добро, живи и здрави!